Начало на новия политически сезон, ново работно място за депутатите, но скандалите като че ли са все така старите. Кои са най-важните проблеми, които трябва да решат партньорите в управлението? Как местните избори ще се отразят на политическата ситуация? Да очакваме ли сътресения? И колко здрава е сглобката? При мен в студиото са политическите анализатори, професор Антоанета Христова и доцент Татяна Бороджиева. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Както казах и на господин Божанов, след един час започва парламента. Какво да очакваме от този политически сезон? Така хубавата формулировка, сглобката ще удържи ли? Професор Христова, да започнем с вас. Аз почти нищо не очаквам положително за гражданите, което да наблюдаваме и да ни изненада. Затова, защото така поведенческата характеристика на този парламент си има линия. Тя не може рязко да се промени. Хората са такива, каквито са. Затова аз предполагам, че този нов сезон няма да ни изненада от гледна точка на качество на законите или от гледна точка на, примерно, липса на конфликти. Точно обратното, мисля, че единственото различно и то много сериозно е именно това, което споменахте, това са местните избори. И позиционирането, в зависимост от това дали досега не са се разбрали, или пък наистина ще влезат в битка от тук нататък на депутатите. Тъй като, вижте, местните избори са на фона на едно голямо разочарование от процесите, които стават в България. Интересно ми до този момент, че социологията ни дава единствено и само съотношението между първия, втория, втория, третия, четвъртия, петия, примерно. Но на практика ние нямаме информация, поне аз нямам, за броя хора, които от примерно последният парламент, последното правителство от момента на неговото сформиране, са се отказали да бъдат активни и към този момент съобщават, че не биха гласували. Моята информация е, че е много сериозно увеличението им, което следва, че битката за местните избори ще предположи много тежки конфликти и противопоставяне, но ще видим. И вие ли смятате така, доцент Бороджиева, че местните избори ще са този голям препъни камък, който пък ще разхлаби сглобката? Аз не знам дали ще разхлаби, защото, нали знаете, тази сглобка започва да прилича на сглобките на панелните блокове, които и до ден днешен устояват. Нали? Не знам дали става въпрос за сериозно, даже по-скоро знам, не става въпрос за сериозно монолитно строителство, където сглобките имат една функция. А става въпрос по-скоро действително за сглобка при панелките, където всеки е в собствената си конструкция и сглобката е направена за да устои на земетресение. Но много е права професор Христова, като казва, че местните избори ще са ключово определящи за тона и за дебата. Аз съм дълбоко убедена, че поне до нова година няма особена логика от разпад в коалицията. А също така съм убедена, че този парламент, колкото и да не харесваме качеството му наистина и особено на законодателната му дейност, за дебата въобще не искам да коментирам, ще издържи повече, отколкото така си мислят или някои хора, или са надеждите на някои хора. Включително струва ми се, че самите народни представители не си представят доколко малко зависи от техните емоции, както и част от партиите, съществуването на самия парламент. Вярно е, че след местните избори идват европейските избори, но е твърде рано да предричаме какво ще стане. Още повече, че знаете, доста така очакване има към това какво точно се случи с геостратегическата обстановка, в зависимост от това как ще тръгнат изборите в САЩ, какво ще случи с войната и така нататък. Разочарованието според мен обаче, за което стана дума, дали то ще повлияе върху активността в местните избори, от една страна той е решаващ фактор. Виждаме, че повишаването на цените, което се очаква, изказването на министър-председателя, който не си дава сметка, че това не е научен дискурс, където
така да се каже, по определен начин трябва да се кажат нещата. Самото негово изречение няма много да се качат цените, вече според мен определи качването на цените, дори да не е имал такова намерение. Тоест, абсолютната некомпетентност на политиците, как говорят дори, ще поражда много сериозни напрежения и опасения. Хората затъват все повече и повече в техните проблеми, а политиците в парламента все по-малко и по-малко се занимават с техните проблеми. Да, обаче политиците като че ли си говорят през медиите, и понеже си заговорихме за местните избори и за това, че може би ще е една от основните причини за трусовете, да видим панелката, както вие казвате, дали ще издържи. Но пък видяхме миналата седмица. Лидерът на ГЕРБ в едно населено място на обиколка разкритикува партньорите си, че назначават свои хора в дадени структури. Последва пък на другия ден отговора от друго населено място от Благоевград. Киро Петков каза, като пък Бойко Борисов иска да ми се обади по телефона и да се разберем. Как така едни хора, които управляват, си говорят през медиите, а не на една маса? Много лесно. Тези хора говорят на своите твърди избиратели. Имайте предвид, че в ГЕРБ има много голямо напрежение. То е напрежение, свързано с влизането въобще на ГЕРБ в коалиция с ППДБ и подкрепата на това правителство. И всичко какво се случи след това, тъй като след това има много процеси, които се развиха. Публични и не толкова публични, но партийните структури ги преживяват. Тъй като там има напрежение, естествено е, че лидера и определени говорители трябва да подпомогнат излизането на напрежението. Така че Бойко Борисов знае на кого говори. Той говори на своите хора, които трябва да успокои и да мобилизира за местния вод. Въпросът е обаче, че като че ли друг път това хващаше, как да кажа, декиш. Сега ми се струва, че се намираме в един контекст, в който перилния препарат ли вече не стига, или така, качеството му, изпиране, за което се или заговори. Качеството му, или пък нещата са вече толкова над мярата замърсени в публичната представа за политиката и за политическите играчи, че този ефект ми се струва, че няма да и постигне своята цел. По-вероятно, казвам го в момента, разбира се, доста далече от местните избори, с всичките въпроси около това мое твърдение, по-вероятно е наистина и да имаме намаляване на подкрепата. И ми се струва, формации. Че и двете формации ще бъдат изненадани по някакъв начин. Да видиме, но негативно. Очакваме ли такива изненади? От гледна точка на подкрепата в кметските избори, си мисля, че няма да има тежко и твърде сериозно разместване, освен на едното знаково място, което е София, за това, което представлява местната власт към този момент. Гледайки кандидатите, те вече се очертават. Виждаме, че Виждаме, че от Продължаваме промяната голяма част от депутатите сега са номинации за кметове. Да, то просто това е уникално решение за постигане на ефективност в местните избори. Защото те депутатите, както се казва, толкова популярност набраха и толкова доверие, че сега ще могат да изкарат и местните избори. Нали? Разбирате, че това говори за безсилие и липса на кадрови потенциал в една партия. Всяко дублиране на функция в една партия означава, че тази партия просто няма кадри. Второто нещо, което обаче е по-интересно, какво ще се случи с общинските съвети. И тук вече в доста сериозна разправия са затънали във всички партии. В този смисъл смятам, че е права колегата, която казва, че не фаща много декиш, защото в момента реденето на листите започва да се очертава като препъни камъка точно за запазване или разширяване, търсене на нови подкрепи и така нататък. А от хората, които ще бъдат в тези листи, в голяма степен зависи представянето и след това вече самото действие на партиите, включително и в парламента. Защото всяка една от партиите, особено по-големите, особено тези, които са по-устойчиви в българския политически живот,
много правилно търсят силата в местната власт и в местните структури. Не толкова и защото, някой ще каже сигурно, защото там са парите. Не, не. Парите не са там, най-големите пари. Но защото това е най-близо до хората и всяко, дори най-малкото решение, което се вземе и се направи, дава и източник на електорална подкрепа и на стабилност. Защо? Нека само да добавя, може ли нещо, защото ми хрътна сега. Все пак да не забравяме, че има две хипотези. Едната хипотеза е, че партиите са си взаимно разпределили местата. Това вече ще бъде и гран матч. Обаче, ако има някаква битка, даже да е битка не навсякъде, на определени места, това ще заложи конфликт, който ще се отрази в парламентарната работа и в това, което ще видим от днеска нататък. Сега обаче, като че ли отново, когато говорим за конфликти, стигаме до полето на постовете и на назначенията. Главният секретар на МВР, ето, те поискаха неговата оставка, президента не я даде, той пък сам си я даде, но спомена нещо много интересно. Партиен лидер посетил кабинета на вътрешния министър, след който поиска от главния секретар да си подаде оставката. Тези назначения отново ли създават тези трусове и земетресения, за които говорим? Колко важно е това? Ами вижте сега, то е една много сложна ситуация за това, защото тук се намесва в конкретния случай третия играч. Президент. Точно така. Третия играч е президент. А в взаимоотношенията на настоящата ни политическа класа. Намесвайки се, то е опозиция на управляващите. И в момента реално е, може би, единствената опозиция, заедно с Възраждане, разбира се. Това, което прави лошо впечатление, е, че някакси нещата се случват като разместване на куклички, а няма никаква аргументация за това кой, защо, по каква причина си отива. Аргументацията изглежда фалшива, неубедителна и най-важното, хората не се интересуват от нея. Прави ми впечатление, че има доста висока степен на недоверие, стигнало до степен на липса на интерес към това да бъдат чути аргументите. Да се го кажем в прав текст, смяната изглежда като политическо назначение. Напълно така като изглежда. Награда. Ама то беше и политическо назначение, сега ще си бъде политическо уволнение. Искам да кажа, че този пост винаги е бил политическо назначение. Да. Нека да се върнем още от времето, когато главен секретар беше Бойко Борисов и той също си беше политическо назначение и по-назад, и по-напред. Да. Така че за мен, аз не мога да разбера този, бих го нарекла, нездраво любопитство, защото няма логика за него, срам на журналистите. Как някакъв политически лидер отишъл в кабинет на министър? Ме извинявайте, това са политически фигури. И няма абсолютно никакъв проблем. За мен е по-неясно защо отиде един посланник в ЦИК, но това е друга тема за ЦИК и за изборите. Умотване. Но да кажа, довърша за министъра на вътрешните работи. Вижте, в това министерство има огромни проблеми наистина с политическите назначения, но надолните надолу. Защото в това министерство трябва да се избира, да се назначават хората, работа да се върши изключително по професионални критерии. Във всяко министерство, главата горе, ръководството ще е политическо назначение. Проблемът на това министерство са тежките политически назначения, които надолу съсипаха професионализма. Огромни са проблемите, виждаме и какво се случва и с профсъюзите им и така нататък. Този министър изглежда едно от най-качествените фигури в този министерски съвет, поне на мен. Не съм голям специалист в тази област, но така, ако се съди и по биографията, смея да го кажа. Вярно е точно това. Той трябва да мине в проактивна фаза. Той трябва да предварително той да казва на хората какво прави и защо го прави в министерство, а не да чака нещо да се случи, а то неминуемо ще се случи. Всички знаехме, че ще се махнат тези политически назначения и то е логично. И казвате, една власт сменя друга власт. Предлагам в активна фаза да отидем и към парламента, който сега е в трепетна подготовка да започне работа. С какви нагласи и с какви подготвени законопроекти започват новият политически сезон, политическите партии? Ще ни каже сега нашият репортер Ксения Мирчева, който е в парламента. Здравей! Да,
Добро утро, Вито, на теб и на нашите зрители. Броени минути остават до първото заседание на депутатите след лятната им ваканция. Докато те почиваха, се случиха много неща в държавата. Сега те първа им предстоят и ключови решения. Какви обаче са те? Сега започваме с Йордан Терзийски от Продължаваме промяната, Демократична България. Добро утро, господин Терзийски. Какви са приоритетите пред вашата парламентарна група? Изключително важна сесия предстои пред Народното събрание и изключително важен месец септември. Има наистина много приоритети, които ние трябва да изпълним в изключително кратки срокове, за да може да влезем в графика за плана за възстановяване и устойчивост, както и за еврозоната и Шенген. Има много ясна програма с график, всички закони, които трябва да бъдат приети, и това Народно събрание вече показа, че може да приема законопроекти. Ние видяхме, че законопроекти, които бяха чакани с години, бяха приети в предната сесия на това Народно събрание. Вярвам, че каквото и да ни коства, ние ще продължим да работим по този начин, дори да с спорове, с дебати, с среднощни заседания. Аз вярвам, че ние трябва да сме тук, за да спазим всички срокове и наистина да приемем важните законопроекти за страната. Последните дни обаче сме свидетели на един изключително изострен тон в така наречената некоалиция. Как ще продължите да управлявате заедно? До момента, до който ние изпълняваме тази законодателна програма, аз мисля, че това е в приоритет, това е в полза на България и тези приоритети трябва да бъдат реализирани. А това, че от някоя страна има напрежение, аз не мога да го коментирам. Виждате, че има динамики в обществото, хора се завръщат от чужбина, има убийства, аз не мога да коментирам, защото това изнервя някои хора в публичното пространство. Те трябва да дадат обяснения за това. От наша страна, до момента, до който ние работим по тези законодателни приоритети, би трябвало да работи това Народно събрание, за да е в полза на обществото. Те убийства. Как ще коментирате това, което се случи в последния месец в държавата? Васил Божков се върна, по-късното убийство на Алексей Петров. Вчера станахме пък свидетели на лекари, които източват здравната каса. Изобщо какво се случва в държавата? Има съответни органи, те трябва да вземат нужните мерки. Ние сме законодателен орган и трябва да се концентрираме върху законодателната програма, която сме начертали за тази парламентарна сесия. Предстоявате за реформа в спецслужбите, така че да ограничите правомощията на президента. Той пък ви обвинява и цитира едни думи на Асен Василев от изтеклия запис от ваше заседание. Аз не мисля, че трябва да има напрежение между нас и президента. Трябва наистина всяка институция да в рамките на своите правомощия да се изпълнява задълженията. Но да, още в днешния ден ние ще внесем законопроект, закон за изменение и допълнение на закона за ДАНС, с който ще се променят начините, по които се избира председателя там и главния секретар на МВР. Вярвам, че когато изпълнителната власт има по конституция тази отговорност да управлява държавата, тя трябва да има и механизмите да го реализира това. Добре, благодарим и ще проследим какво ще се случи в днешния ден. А сега се отправяме и към Георги Гьоков от парламентарната група на БСП. Добро утро, господин Гьоков. Да ни кажете какви са приоритетите и амбициите на вашата парламентарна група за новия политически сезон. Добро утро на зрителите на България ОНДР. Логичен е въпросът, защото сме в началото на една нова парламентарна сесия. Изхождайки от това, че предната сесия не завърши съвсем добре, тя беше изпъстрена с противопоставяне от една страна, но от друга страна с направена на така наречената сглобка, както самите я наричат, някакво правителство и мнозинство в парламента. Това мнозинство не се движеше по очакванията на обществото, що се отнася до законодателните инициативи или го правиш някакси популистично. Ето сега трябва да поправяме редица закони, които приехме предната сесия. Кои са най-спешните задачи обаче, с които смятате, че трябва да започне този първо? Предната сесия и правителството при съставянето му не взе никакви решения относно ограничаване на инфлацията и подкрепа на българите в тази сериозна инфлация, защото всички го
говорят, че инфлацията намалява. Може би намалява леко, но в Европа много, пък в България малко. Едва ли е необходимо аз да го казвам това. Всеки като влезе в магазина, вижда за какво става въпрос. И крайно време някой управляваш да вземе решение в подкрепа на българите с някакви антиинфлационни мерки, които да ограничат инфлацията. И разбира се, повишаване на доходите. Това ще бъдат и приоритетите на БСП за България, доходите на българите, социалните закони. Ето сега ще започнем работа по новия бюджет за 24-та година. Ние сме готови да представим нашите законопроекти, данъчни закони и други, които пряко касаят бюджета. Вашите колеги от останалите парламентарни групи искат промени в Конституцията. Вие вече ясно заявихте, че няма да подкрепите техните предложения на трите групи, но ще имате ли ваши предложения? Твърдо смятам лично аз и парламентарната група, че Конституцията не се нуждае от никакви мащабни промени. И ние няма да се включим в това общо говорене. Още повече, че така, аз сега слушам от управляващото мнозинство, че едва ли не той, което представяха на обществото преди месец само, сега ще бъде оттеглено и ще бъде съвсем ново внесено. Ще видим какво ще внесете, ще видим какво би могло да подкрепим, защото може да има нещо смислено, в което аз се съмнявам, разбира се, но може да има нещо смислено, ще го обсъдим в парламентарната група, ще го подкрепим. Други са приоритетите на обществото. Не промяна на Конституцията, не преместване на паметника на Съветската армия, не помощта за Украина. Българите очакват адекватни мерки в време на инфлация. Разбирате ли, че тази инфлация... Какви конкретни вие ще предложите? Накратко. Какво да ви кажа? Нашите предложения, които ще се отнасят, те се отнасяха за бюджета за 23-та година, за съжаление не ги приеха, ще бъдат насочени към 2024-та година бюджета. Например, така, увеличаване на социалните плащания. Адекватно... Тъй като нямаме много време, само да ни кажете как гледате на идеята за ограничаване на правомощията на президента с оглед на спецслужбите, реформа в тях. Бих попитал, това ли е най-важното за България? Ограничаването правомощията на президента, да се разчистваме сметките. Разбира се, аз няма как да кажа нещо по-различно, защото ние сме президентска република и Народното събрание трябва да определя приоритетите на държавата, не президента, не правителството. Но в случая това ли са приоритетите? Да ограничим правомощията на президента? Нека да ги ограничим, да ги направим нулеви, ако трябва, ако това помага с нещо на българите и на България да върви напред. А аз не мисля, че е така. Гледате на това, което се случи в последния месец, завръщането на Васил Бошков, показаното убийство на Алексей Петров, изобщо какво се случва в държавата, се питат хората. Някакви странни неща, които идват от задкулисието. Едва ли са предизвикани от някакви реални процеси от правителство, че си е свършило работа в, например, за ограничаване на криминогенната обстановка или пък за разкриване на корупцията. Правителството се провали тотално дори в говоренето си за корупцията, не в действията си, дори в говоренето си. Провали, така че завръщането на Бошков сигурно има някакво задкулисие. Сега виждате този спор, който и прокуратура, и всички, и съд, и всички могат съвсем спокойно да уверят българите дали това е екстрадиране или е завръщане, но се води... Благодарим ви и предстои да разберем всъщност какво ще се случи. След малко се връщаме с още събеседници. Благодаря ти, Аксения Мирчева. Ние се връщаме в студиото при професор Антоната Христова и Татяна Бороджева. Какво чухте? Едните казаха Шенген, продължаваме промяната, нали, планът за възстановяване и устойчивост, еврозоната. Коментираха и за идеята на Явор Божанков за ограничаване правомощията на президента. Пък от БСП социални насоки, инфлацията. Готови ли са за едни среднощни заседания, както каза и господин Терзийски? Аз се надявам, че ще минат на нормален режим на работа. Среднощните заседания, както се казва, най-известни са от историята при Сталин. Нищо добро в среднощно заседание, кой знае какво не може да стане. Включително наблюдавахме приемането на бюджета. Ясно ни е на всички, че просто се натискаха едни копчета и според мен самите народни представители не са наясно какво точно направиха с бюджет. Така че, ако е възможно в по-голяма рационалност и, така да се каже, в свяст да гласуват и да дебатират. Това ли са важните обаче законопроекти? Важните теми?
Разбира се, че са важни. Друго, което пропуснаха, е, че ще започнат да дебатират бюджета на България за 2024 година. И всъщност всички законопроекти, включително нещата, които особено са свързани с плана за развитие, те ще бъдат пряко обвързани с този бюджет. Така че двата дебата и решения, според мен, не може да ги разкъсаме и не бива да бъдат разкъсвани. Що се отнася до ограниченията, правомощията на президента, аз съм дълбоко убедена, че ГЕРБ точно в този момент няма да подкрепят такива действия. Не може да подозираме Борисов в любов към президента, но мисля си, че той е от лидерите, който е с доста добра интуиция и чувство за ситуация и за контекст. В този момент на българите не им е това най-важното. На партиите е важно да се съсредоточат да си направят изборите. На народните представители е добре да огледат действително законодателството, да могат да отпушат възможностите по плана за развитие, защото трябва да не се лъжем. До края на годината няма как да се върже този бюджет, който гласуваха, с пари от Европа. Аз не мога да си представя в контекст на това, което се случва и в Европа. Финално от вас, професор Христова, какво чухме като приоритети и заявки? Тези приоритети са много важни. А проблемът не е в приоритетите. Те си ги изреждат приоритетите механично, както се казва. Проблема е в съдържанието. Тоест, как те ще се опитат да реализират тези приоритети, защото всеки реализиран приоритет до този момент прозира изкривяване, некачествено производство на закони и най-важното, изключително тенденциозно обслужване на собствените интереси, а не интересите на държавата. Затова то още от сега започнаха атаките, че определени фирми са подставени, за да поемат парите от плана за възстановяване на ППДБ. Това означава, че от тук нататък всеки ден няма да бъде темата закона. Закона качествен, некачествен, формално и през нощта, защото не е определено да бъде качествен, това не е целта на занятието, ще бъдат приети, за да се отчита бройка. Истинското съдържание на политическото действие ще бъде през разпределението на парите. Предстои да видим какви законопроекти ще напишат в новата си работна сграда. Депутатите, благодаря ви много за този коментар. Благодаря.